Комитет на 30-то юбилейного равенства арестованца господин Веселин Батев. Добро утро на всички. Уважаеми дами и господа, уважаеми гости на града ни, добре дошли на 30-то юбилейно автомобилно състезание Рали Стари столици, което ще се проведе на територията на Шуменска област. Желая на всички безпроблемен старт, успешен финал и най-важното, никакви аварии не отмени от вас. Успех на всички! Thank you.
Ага, ясна работа. Ти вътре ще станат да лъжи. Нам ти да видим пари да стъп. Hey!
Там прям по скилту, короче, там. Кругом пазик там куда-то на каске машину аккуратно заткнул. Юр, давай, вот она. Фактически отсечките са карат както си.
Ти имаш отзад за плоските, не? Кво? Кво е стъй? Кара са Валери, вели Ама сега ще карат. Шанса да завия даже. Не съм търпал много място. Не е гъсто заради ново място. Да пробвам. Пробите ми са пори на състезание. Майстор на ралито, да. Али отворете, не, майсторе. Може, да, нашка.
Не съм това по-интересно, че цяло не съм.